Здравейте хора, аз съм F1 Хикс. Днес ще играем на една игра. Оф, не. Хайде да е. Не. Предател. Хайде. Така. Така вече ще играя, нали, видяхте, че го завъртях телефона. Това не е по случайност, защото... не заседнах, защото преча на това, където се чувам и така не става нещо. Много често ми са такова нещо. Уха! Бум! А ние сме в пустинята, той са снежни топки. Ох, не да е! Багер! Не. Чао, чао. Не, не е този. Мари бе дръбосък. То с много гаден. Загубих от бебе. Оф, губя. Ужас. Не. Чаче, че малко се разсех за малко. Шабам. Вече идвам в форма. Формула 1. Не! Буш. Гром и трясък. О, кафякното! Загубих. Да пак. Хора, винаги в третата игра и печелям доста. Но сега ще видим дали така стане сега. Да, не е така. Не! Защо? Той има като моето возило. Не, хора, сега ще направя едно нещо. Що? Ето така. Съм само с това возило. Мале, хората това направо се лети. Аз мислех, че се лети, дай. Ама на една и съща височина. И ако натисна и двете, така сякаш ще правя дрифт. Стане нещо. Не! Изфърчах, ужас. Чакай, аз как натискам бомбите? Че аз би трябва да... Ох! Не, водата се надига. Метеорити. Yes, печеля. И той е като моята кола. По-добрата кола печели. Не, по-добрата губи, по-добрата губи. Бум. Да, не! Равни хора, решаваш рунд. Yes!
Какво?